Прекрасна атмосфера, Дворец на културата и спорта, зала конгрес на баскетболистите на Черно море. Тича водят 44 на 39 срещу отбора на Балкан. Трети полуфинален плейоф. При успех днес ще има четвърти матч след ден отново във Варна. Серията е изравнена 1-1, а от тук нататък, докъдето и да стигнат моряците, матчовете ще бъдат в Двореца на културата и спорта до приключването на тази годишната битка. Футболният Черно море победи с 2-0 днес състава на шампионите Лудогорец и феновете вече са в конгресна, за да повишат нивото на парата за този важен сблъсък. Да пожелаем успех на баскетболните моряци!